Хора, пак снимам как подарявам колата на Славчо Петров. Писна ми от него какъв късмет трябва да има, като влезна в карта. Ето хора, чакаме Славчо Петров да влезне да си вземе отново колата. Какъв късмет трябва да имаш да спечелиш 2 гивауея подред, хора? Нямам си на идея. Късмет ли е това? Не знам, колелото ли го харесва, нямам си на идея, хора. Хора, нещо не му позволява да влезне. Хора, ще го оправим този бък и ще се върна. Ето хора. Какво се случва, тази чаш ли си? Ако влизаме в моя тази чаш ли си? Рискуваме да живо, после горе се фокусирам, но не ще очичи дял, аз съм се фокусирал. Говоря много думи, те им са правни. Правда, не се не вие се съдеи, вие се разпитани, ако не вя и кури се станали, лео, това се мен, за това паркинг, Хора, сега ще се върна. Ето хора, най-накрая стигнахме как да се разберем да влезнем. Хора, влизам. Ето той вече ме чака, отива към продавалника. Все едно той ще продава колата, но... Хора, според вас Славчо Петров има ли късмет 2 гивауея подред да ги спечели? Има ли късмет? Има ли късмет според вас? Вие кажете. Хора, как ще стигна до продавалника? Хора, много леко трябва да карам, за да стигна до продавалника. Хора, на дрифт, ако не направи 180, гивауей няма да прави. Ето, даже сега ще заснема как на 180 на дрифт, ако не направи, вижте хора, ако на дрифт не направи 180, няма да правя гивауей повече. Ето хора, няма да си продаваш ти колата, не играеш онлайн. Хора, не пибитка бе, не пибитка е Славчо, този Петров. Хайде, купи колата! Дали ще купи колата скоро време? Ето хора, той продължава да дрифти. Това ще бъде от мен и чао!